Какво е бъдещето на паметниците на културата във Варна и региона и как могат собствениците на подобни обекти да печелят от реставрацията на сградите си? Ще разберем навърх Международния ден за опазване на паметниците на културата от архитект Владимир Рачев, който е регионален инспектор на отдел недвижимо наследство в Министерството на културата. Добро утро, архитект Рачев! Добро утро! Добро утро на варненци! Да запомним, да, с терминологията. Преди да започнем, бих искал да поздравя с именния ден архитект Виктор Бузев, който е един добър колега, да е жив и здрав, да работи не се така ползотворно двамата в областта, в която сме са, в която ни се засичат компетенциите. Да започнем сега с терминологията. Паметници на културата всъщност е недвижимо културно наследство на територията. Съгласно, има такова объркване. От 2009 година влезе в сила нов закон за културното наследство, който синхронизира терминологията между международното и националното законодателство, където вече не говорим за паметници на културата, защото паметника има двусмислени значения в някакъв смисъл. Има паметници мемориални, надгробни и така нататък. За да не стават обърквания, верният термин е културно наследство, културни ценности. И културните ценности са движими, недвижими, има нематериални и така нататък, да не навлизаме в подробности. Но ако вървим по закона, говорим за недвижимо културно наследство, какъвто е нашия случай. Да, това беше важно да го уточним. Опазването на това недвижимо културно наследство си е световен проблем. Какви са начините да се справим с него? За да не разхвърляме много материята, ще ви кажа какво става в Европа, защото в световен мащаб много обширна темата. Поначало има много сериозни разлики в законодателствата, в националните законодателства по опазване на културното наследство в различните страни на Европа. Например, в Северна Европа са разделени недвижимите културни ценности, като сградите се намират, охраната им се намира в това, което в България е закона за устройство на територията. Т.е. там, където се регламентира цялото строителство в държавата, там са регламентирани и проблемите в охрана на културното наследство. Това е добре, защото едни и същи органи работят едно и също нещо и второ, няма различия и несъгласуваност между отделните закони. А също в Северна Европа археологията е отделена в едни дружества, които са под егидата на монархическите институции там. В Централна Европа, например, Германия, Франция и така нататък, тези големи държави поне са разделени на региони. Там е много силно застъпен регионализма, който има много силна автономия и въпросите се решават на ниво департаменти и провинции и така нататък, като централните органи имат само координиращи функции. В Южна Европа, например Италия, там е изключително силно централизирана дейността по опазване. Има един даже надправителствен орган, който се намира във Ватикана. И всичко минава през Рим, което е страшна бюрокрация, нещо от което страдаме и ние в момента. Да, какво е положението при нас, можем да кажем? При нас ние сме по-скоро в южния модел с силно централизирана система на опазване, като в закона по принцип има, даже още в самото начало, един от първите принципи е за прокарване на принципа за регионализъм и за даване автономност на едни регионални
органи по опазване, които обаче не са се случили все още. Между другото, последните изменения на закона, които са минали на първо четене, в момента има консултации, работи са по работни групи в Народното събрание, и предстои второ четене. Тези промени, които ще влязат или няма да влязат точно в този си вид, са насочени към повишаване ролята на едни регионални органи, които на много места все още ги няма. За щастие, във Варна такъв орган беше създаден в общината под общинско ръководство, с който работиме много добре и е от голяма помощ на регионалния инспекторат и на представителите на Министерството на културата по отношение на опазване на културното наследство. Този въпрос с промените в Закона за културното наследство е много сложен. Както знаете, по различните централни телевизии изпона излязаха много експерти и експерти, да, много. Които всеки има мнение по него. Не бих искал да навлизам в тая тема. Може би, когато наближи второто четене, е хубаво да си обясним някои неща там. Да. Добре, в момента колко са... Не паметници на културата, пак ще да кажа, недвижимите културни наследства във Варна. Да, архитектурните недвижими културни ценности във Варна в момента са около 500, като има, освен тях, има няколко, само за да съм точен, има 34 археологически обекта, има 42 исторически обекта недвижими културни ценности и два обекта, Централна дрона на Морската градина и Евсиноград, които са културни ценности на градинското и парково изкуство. Тук има един проблем с тези историческите, които са ужасно много. И за съжаление, това са данни от един списък, който е правен 82-а година. И в тези исторически паметници, както на времето бяха декларирани, има много неща, които са, така да кажа, охраняват паметта на една определена политическа сила. Да не казвам коя е, да не правя реклама. И според мен охраната и опазването на тези исторически културни ценности трябва да се отиде в прерогативите на съответната политическа сила, защото те са декларирани като културни ценности от национално значение, което не знам дали цялата нация следва да се грижи за тях. Можем ли да дадем пример? Ами, на карантината паметника на Георги Димитров и Васил Коларов. Както знаете, историята, ако някой не знае, двамата са откраднали от един нещастен рибар една лодка и са тръгнали с нея да ходят на конгрес на Интернационала в Одеса. Аспарухов, че ни говорят, че даже нали, не са били съвсем трезви, за да свършат тая работа, при което до Евсиноград ги хваща граничния катер и ги арестуват за кражба, всъщност заради това, че са откраднали лодката. На това нещо има направен огромен монумент, който е деклариран и аз и вие сме длъжни да отделяме от данъците си, за да го опазваме, да го съхраняваме, да го поддържаме и така нататък. В Шумен, понеже аз отговарям за Североизточния район, в Шумен има една къща, в която в мазата на къщата са съкрили някакви партизани,
за които няма документи. Това са по устни данни на някакви хора. И тази къща в момента е в ужасно физическо състояние. Почти невъзможна за поддържане. И хората, и кмета, и там съответните органи в Шумен се чудят какво да я правят. Опитват се да я свалят от списъка на декларираните. До момента там подадени са документите, не знам докъде са стигнали в София процедурите. И в Добрич има подобни случаи, да, и така нататък. В този смисъл, миналата година община Варна, която е единствената, да подчертая, община в България, финансира извършването на актуализация на списъка на културното наследство и предложението на колектива, който извърши тая работа, е тези да отпаднат. Процедурата е в ход. Колко може надяваме... да продължи тя? Дълга ли е процедурата? Ами дълга е процедурата, защото вече 8 или 9 месец не е приключила. Като имаме, има в този новия списък, така да го нарека, предложението има някъде около предложение за 150 нови обекта, защото има наистина обекти, които трябва да се включат, а не са включени. Само за пример ще ви дам, че манастира Свети Свети Константин и Елена не е деклариран до момента. Нещо. Просто е бил настрани от интереса на обществото 82-а година. Добре, а можем ли да кажем в какво състояние са тези културни, недвижими културни ценности и в сравнение с другите два града, Шумен и Добрич, които... Да, ами... Във връзка с този новия списък, миналата година правихме една равносметка условна до някъде в какво състояние са тези сгради. Оказва се, че положението като статистика не е толкова лошо. Въпреки, че зависи от гледната точка, но при сегашното състояние на финанси, общество, интерес и така нататък, моята оценка е такава. Около 5% от сградите са в руини или са безследно изчезнали. Например, има в Виница, имаше около 7-8 декларирани сгради, които в момента вече не съществуват. В много лошо състояние се намират 25%, една четвърт. В лошо състояние 15%. Т.е. до тук имаме 45% от сградите. В добро състояние, в смисъл в кондиция като строителна конструкция и като архитектурни елементи, които са запазени и има откъде да се гледа, за да се реставрират, са някъде около 32%. В много добро състояние са 20%. Това са някои от общинските сгради, броиме и църковните сгради към тях, защото въпреки всичко се поддържат добре. И разбира се, някои банки. Някои банки също са в добро състояние. Да, и 3% последния най-малък процент са в отлично състояние, наскоро реставрирани с и то реставрирани по всичките канони на реставрацията. Много малък процент е 3. Ами, за съжаление, да. Но пак ви казвам, надяваме се на едни по-добри времена, по-богата община и така, защото дейността по реставрация, аз смятам, че по-добре в някои случаи нещата само да се поддържат и да не се извършва цялостна реставрация до момент, в който няма достатъчно пари, за да се свърши тая работа. Да, между другото, като казахте
само 3% някои банки са в такова отлично състояние. Ами има и частни сгради. Да, има защото и такива. Защото когато имаме зрител на телефона всъщност, да го чуем. Явно нямаме зрител. Добре. Алло, алло. Слушам ви, да. Валери Кинов, съм главният уредник на Лъжа манастир. Да. Здравейте, господин Рачев. Здравейте. Дали знаете, че в момента националният паметник на културата, скалният комплекс Лъжа манастир е затворен, защото има опасност от много голямо срутване и обекта не може да работи? Да. В течение съм с проблема с инспектор Апостолов в рамките на тази седмица. Имаме планирано посещение при вас. Ще го протоколираме проблема и ще го движим напред. Аз говоря за съвсем ново нещо, за което той не знае. Става въпрос за един камък, който виси точно над стълбището и ако падне, ще счупи стълбището. Не дай си Боже да падне върху хора. Във всички случаи ще го отразиме въпроса в най-скоро време, днеска или утре. Добре, благодаря. Благодаря. Да, и аз ви благодаря за това обаждане. Наистина ето нещо наистина важно, да, което сега разбрахме от Валери Кинов. Вие активно работите с община Варна. Да. В последните месеци, между другото, те казаха, архитект Бузев беше миналата седмица тук, че вие сте тези, които налагате санкциите. В какво сътрудничество сте с тях? Ами в много добро сътрудничество. Откакто е настоящата администрация на общината, за разлика от безвремието на Кирил Йорданов, работиме много добре с общината. Оказа се, че кмета Портних, който като образование и като трудова дейност няма нищо общо с тия неща. Може би това, че е бил в туризма и знае значението на културното наследство за културния туризъм и въобще за туризма като туристически продукт, го е накарало да има реална преценка върху нещата, но той е човека, който позволява да се случи това, което просто е написано в закона. До сега законовите разпоредби, които в момента прилагаме, си съществуваха, но не се прилагат. И мисля, че Варна е пионер в това отношение. Имам впечатление от Търговище, Шумен, Добрич и така нататък. Там процедурите въобще не са започнати. Добре, сложна ли е всъщност процедурата за обявяването на една сграда за недвижимо културно наследство? Ами не е проста. Подготвя се един пакет от документи, който се внася в Института за недвижимо културно наследство в София, след което те пишат едно становище, което отива на специализиран съвет към министъра на културата и в него се решава дали тази работа, този обект има качествата на културна ценност или не. Какво означава за самите собственици обявяването на техния род за паметник на културата? Какви преимуществата, предимствата, недостатъците? Ами, това, което е записано в закона, и то не е в закон за културното наследство, а в закон за местните данъци и такси. Притежателите на недвижими културни ценности не плащат данък сгради. Идеята на законодателя е тези неща да се средствата, които се икономисват, да се харчат за поддръжка на сградите културни ценности. По света по света декларирането на една сграда за недвижима културна ценност и вдига цената поне с 30 до 50%. В България все още не е съвсем така.
рестрикциите, които закона налага върху тези сгради към момента и все още недостатъчната ни култура да оцениме това, което притежаваме, кара предприемачите да са много предпазливи, когато слагат на строителния пазар такива обекти. И в този смисъл все още при нас не носи ценови бонуси това нещо. И недостатъците са, че с тази централизирана система на опазване, която ние имаме, всички дейности по строителни дейности, даже в някои случаи смяната на собствеността, трябва да се декларират и да се съгласуват от централизирания орган в Министерство на културата, което става много бавно и което става с доста сериозни усилия, по-големи разходи по отношение на проектирането, по-големи разходи по време на самото строителство, много високи изисквания, такива каквито трябва да бъдат, за да запазим това, което имаме. Тази бюрокрация всъщност, за която го говорим. Да, бюрокрацията обаче е необходима, защото най-малкото по този начин се създава един архивен фонд, който има много висока научна стойност и който служи за съответните органи, например ние като инспекторат, да сме в състояние да провериме какво е било положението преди и след реставрацията. Защото има случаи, в които реставрацията се извършва по такъв начин, че накрая човек не може да се познае сградата. Всъщност, може ли собственик да надстроява, да строи тази? Може, да. Може, разбира се. Може да надстроява. Зависи от степента на ценност на сградата. Към момента за всеки обект е различно. Но като стана дума за собствениците, за да имате новина в предаването, във връзка с процедурите, които сме започнали с Община Варна, сме разпратили протоколи и заповеди на кмета на общината на около 40 сгради, които са най-застрашените в централната градска част. Вътре в тези сгради, в тези протоколи и заповеди има неща, които собствениците трябва да свършат в определен срок. Те са ги чели и знаят за какво говоря. Вътре в тези документи има и срокове. Така че, уважаеми варненци, които ви касае това, имайте предвид, че след изтичането на тези срокове, които са записани в вашите документи, аз ще бъда инспектората по закон ще бъде принуден да ви съставя акт за установяване на административно нарушение, въз основа на което министъра на културата ще ви издаде наказателни постановления и ще има глоби. Ако обичате, погрижете се за вашите сгради, за да продължим да работим като хората. Колко са сериозни глобите? Много са различни и да ви кажа честно, понеже наказателните постановления ги пише министъра, лично аз не съм много запознат, но от 1000 до 30 000, в зависимост от сградата, в зависимост от за частните собственици са по-ниски, за юридически лица са по-високи, но понеже друга дирекция се занимава, не ги налагам аз наказанията. Има ли опасна сграда в момента, можем да кажем, която застрашава хората? Има опасни, има. Много от тези, които сме описали в тези протоколи по 72 и 73 от Закона за културното наследство, имат елементи, които са на ръба да паднат на тротуара. Падат цели парчета, корнизи,
колони, капители, части от мазилки, много тежки и така нататък, на оживени улици във Варна, ще оттрепеме някого. Задължението да се обезопаси е на собствениците. Сградите, които са собственост на общината, общината се ги обезопаси. На улица Дръзки една застрахователна компания се престара построи цяла метална сграда във вид на предпазна решетка за... Но обезопасиха. Някои си свършиха работата, някои не. Добре, благодаря ви, архитект Рачев, за този разговор. Дано да ви чуят собствениците и да се вземат в ръце. За това съм тук. Да. Благодаря ви още веднъж. Пак ще се виждаме, когато има повод. Добре.